Левски намери новата си трансферна цел номер едно. Сините преговарят с холандския централен защитник Кеес Льойкс. 190-сантиметровият бранител е бил твърд титуляр за елитния НАК Бреда през последния сезон. Той има мачове за младежкия тим и е бил част от отбора на лалетата за Олимпиадата в Пекин през 2008 година. Договорът на Льойк с НАК Бреда изтича в края на месеца и ако защитникът се съгласи да дойде на Герена, Левски няма да плаща трансферна сума за правата му. Холандецът е стартирал кариерата си за АЗ Алкмар, а от сезон 2010-2011 е стълб в отбраната на НАК Бреда. Льойк е играл и за отборите на Екселиор и АДО Ден Хаг. Старши треньора на Левски Николай Митов е силно впечатлен от качествата на 27-годишния защитник, въпреки че той не е бил гледан на живо от представител на сините.